Добро утро на вас! Започвам... Нещо ми биткат. Започвам влога не от вкъщи, а от едно кафенце до Южния парк, което ми е много любимо. Казва се Билбалев. Хората, които ме познават добре, знаят, че идвам редовно тук. Минах да си взема едно кафенце, по-скоро студено, без кофеиново, капучино. В моя си чашка обикновено давам да ми го направят, а не в пластмасова. Естествено, някой пъти в пластмасова. Добре е да не влизам в излишни обяснения за чашките, които използвам. Идеята е от тук да започне приключението за днешната събота. Само да си отпина. Много се вълнувам за днешния ден, тъй като ще ходим до едно место, на което много отдавна искам да отида, но се го отлагам. Може би основната причина е, че е на 3 часа от София и си е доста път и е до някъде предизвикателство да го вземеш за един ден. Сега ще ви подскажа кое е местото. Да видим дали ще се сетите. На 3 часа от София, в посока Видин, започва с буквата Б и освен това самия обект, туристически обект, на който отиваме, е включен в 100-те национални туристически обекта на България. Сещате ли се? Белоградчишките скали. Гледала съм снимки и наистина винаги съм искала да отида там. Изглежда ми много величествено. И днес ще разберем дали наживо е така. Ще ви покажа, ще снимам. Вие ходили ли сте там и дали ви харесва? Може да ми напишете в коментарите, ще ми е интересно какво ви е мнението. Днес компанията, която ще ходим, са Веси и Сашо, Любовта и Сашо. Знаете ги, познавате ги вече почти толкова добре, колкото и мен. И Лили. 4 ще ходим с 2 коли. Аз ще пътувам с Лили, а пък Веси и Сашо ще пътуват с тяхната кола и с малките, с кученцата, които видяхте в миналия влог от миналата седмица. Гледам в момента, че часа е 8:20, а нашата среща е в 8:30, така че е хубаво да тръгвам, за да не закъсне и да не ме чакат. Освен това, както споменах, ни чака 3 часа път на там, цял ден ще разглеждаме, ще хапнем някъде. Не знам въобще какво ще правим, знам, че отиваме към Белоградчишките скали, вече там на место ще действаме и след това трябва да се връщаме наобратно и така. Затова тръгваме сравнително раничко, за да имаме време за всичко. Направо да тръгвам. Не е нужно да си спирам влога. Само да си събера багажите от масата. Спрях за малко да снимам, тъй като с една ръка е много трудно да си събираш багажа. Добре, какво друго да ви кажа? Сега гледам тук на видеото, че съм супер рошава. Не, че обикновено не съм, но днес съм екстремно рошава, тъй като обикновено поне си средствам и си сушавам бретона и предната тук част, обаче днес и това не направих, така че съм в абсолютно натурален вид, върта се като пумпа, подминах си колата. Добре, спирам да снимам и направо ще се включа най-вероятно от Белоградчишките скали. Ей, сега разсъждавам какво ви казах и защо не съм отишла до Белоградчишките скали до сега, защото било на 3 часа път от София. Ми не е така. По принцип аз много обичам да пътувам и това, че е на 3 часа от София, въобще не ми е никакъв проблем. Първо, мога да карам доста дълго, без да се измарям, обичам. Освен това, да, не ме притеснява този факт. Просто явно не е дошъл момента това нещо да се случи. Винаги съм искала, наистина. Не знам. Явно силата сега е пожелала да отидам в Белоградчишките скали. Още едно размишление. Гледам, че очилата ми стоят на криви. Или те са криви, или нещо главата ми е крива. Ей, сега ще се поуправя малко. Да заснемам 2-3 секунди от нашата среща. Ох.
Не знам дали казах, че... Не знам дали казах, че групата ни днес е Любовта, Сашето и Лили. 4-мата ще ходим и да ви разкажа с няколко думи за Лили. Лили също ми е близка приятелка. С нея се познаваме покрай едни проекти, в които участвахме и двете. Казваше се Спортна дипломатическа академия. Преди сигурно 5-6 години сме участвали и двете. Там се запознахме. Харесахме се, тъй като и двете сме очевидно спортни натури, щом сме участвали в този проект. И в последствие тя започна да играе тенис при мен и до ден днешен си играе тенис и се виждаме много редовно покрай тениса. И то, когато познаваш един човек толкова много години и когато си пасвате, когато имат общи теми за разговор, ти става близък. И така, това е за Лили. След малко ще се запознаете с нея, много колоритна личност. Ето е и Лили. Идва към нас и аз скачам в нейната кола. Мисля, аз пускам без подготовка ви. Нямаме сценарий, така че просто да ви кажем здрасти. Това е Лили. Чакайте да не катастрофираме. Точно на завоя, това е Лили. Това е Лили. Пътуваме си, не знам вече колко време, толкова сладко си говорим. Лили ми разказва толкова интересни неща, че за Олимпиадата ти беше там, нали? По време на цялата Олимпиада. Цялата Олимпиада бях, да. Голям опит, голям кеф. Точно това до сега ти споделях. Различен свят, по-добър, категорично по-добър. Шарен. Олимпиадата, да. Шарен и доста далеч от, за жалост, това, което ние възприемаме като нашето нормално. Има и друго нормално. Но аз се върнах изключително заредена и позитивна и се радвам, че мога да ти разкажа и да обсъдим, защото и ти си такъв отворен човек към всичко новия свят и космополитната сфера. Да, и не знам колко време пътуваме, може би вече 2 часа, въобще не ги... Не знам. Сега 11:20, ние трябваме към 9 и малко. Да, 2 часа. Въобще не ги усетих. Супер си пътуваме. Потвърждавам. Потвърждавам. А даже не сме зачекнали всички теми, които са в моята глава. Да, имаме и път на връщане. Тук ще си поговорим и за хранене. Със сигурност. И за тенис. Всичко. Ще си обсъдим, което сме си наумили двете и така просто да ни видите. Това беше включването. Ето ни и нас на Белоградчишките скали. Ами да ви кажа, много ми харесва. Като спреш с влога, ела да ми направиш няколко снимки с роклята, която си отива. С радост. И ти ще ме штракнеш, нали? Слизаме от тази хубава гледка, която ви показахме и сега ще търсим някъде, където да си закупим евентуално билет с гайд и да ни разкажат малко повече за скалите. И да ни сложат печат. И печат на книжката на Лили за 100-те национални туристически обекти. Нали така? Точно така. И марка. И марка. И марки имам вече. Добре, не знаех. Освен на това място, на което спряхме и ви показах гледката преди малко, търсите на навигацията Белоградчишката крепост, Калето и навигацията ще ви докара ето до това място, което вече си е туристическия старт на обиколката. Тук си е толкова туристическо, че си има всичките белези, магнитчетата, рисунките, всякакви такива джунджурийки, които аз по принцип много не обичам и не си купувам. Да, отиваме сега да вземем по един билет за крепостта. Лили да си сложи печатче на книжката и ви качвам с мен. Можеш да кажеш на хората, че който Какво? е дошъл за печатчета, който е дошъл за печати, тук в тази книжка е тази, чакай да я покажа, също да знаят за коя. Много ти е готино в лонгата. Благодаря.
Ето са тази книжка. Печатите не са на касата с билетите, а са в каменната сграда, която е периода на научния музей. Там се намират. И има два печата от скалите, от крепостта и от музея. Тук що това съм разбрала. Добре, много сме полезни. Продължавам с полезната информация. Билета е 6 лева за крепостта за възрастен и паркинга 2,50. Ето това е входа на Белоградчишката крепост. Вълнувам се да видим какви гледки ще се разкрият пред нас. И най-хубавото е, че има много стълби. Ще имаме и физическа активност към цялата работа. Ще да ги преброим. Айде, да. Според вас колко са? Може да напишете в коментарите, но то вие не виждате как да познаете. Почваме. Това броим ли по първо? Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сега да видим коя колко е. Ти си първа. Коя колко е преброила? 121. Аз съм 122. Добре, близко е. Добре, кое избираме? 122. Добре. 122, за да сме изкачили повече. Много внимавах, но може да съм пропуснала едно. Аз не внимавах толкова много, така че съм склонна да ти се доверя. Стават 122. Чакайте да обърнем внимание на гледката, че с тези стълби. Добре, чакайте да възстановя дишането. I like it. Възстанови дишането? Да, харесва ми тук. Добре, че дойдохме. Лилето. Добре, че ме покани. Да. Добре, че е влога, така да ни подкукуроса. Тоест, добре, че е със зрителите. Заради тях. Тук излизат още стълби. Явно няма да са 122. Добре, продължаваме нататък. А Любовта и Сашето слизат вече. Те са по-експресни туристи. Ние малко с Лили се моткаме. Спирам да си взема въздух и да ви покажа гледката от 195-то стъпало. Остават още съвсем мъничко. Айде сега. 196, 197, 198, 199, 200. Последна статистика, стъпалата са общо 207. И това е гледката от най-високата точка. Човек си се снима, не е нужно аз да го снимам. Сега спирам видеото и малко ще се насладя в тишина, ще се зърцавам тези красоти пред мен. Аз ще изчакам заедно. Добре. Лили, докато се паркирва, няма да седне в чудно място с Такевци, защото не приемали в ресторанта външни хора, само трябва да се отседне в хотела. Не, трябва да си гост на хотела. И дойдохме в Мислен камък. В ресторанта. Може ще да ви кажа как. Аз ще ви кажа. Сега ще го пробваме. Айде. Да. Лили отбеляза, че локацията е топ. Има гледка. Чакайте да обърна. Но с като шапка. Да. Да. Това е гледката от ресторанта. Ще видим и храната как е. Много се надявам да не залагат основно на гледка.
а и храната да става. И също нашите сега те забравя да ти кажа. Се едно гледаш в другите държави как са облечени. Една маска следа No Sugar. Тя... Да. Знаеш ли е No Sugar? Знаме, но не я следя. Благодаря. Не я следи. Да, но я знам. Има някои неща, които много харесвам. Тя живее във Велико Търново и често разказва за града и много хубави неща. А що е No Sugar? Защото не яде сладко. Защото да. Тя... Колко градус? Виждам. Искам добре сега. Трябва да се клинове ли се ходи, как се ходи на такива. Хапнахме си тук, но като заключение мога да кажа, че залагат основно на гледката. Да, храната ни има силната страна. Хапнахме естествено, сега не сме се оставили гладни, но доста компромисно беше. Като цяло не го препоръчвам, но то май в района няма нищо. Кой знае какво. Ако знаете някое заведение в тук някъде наоколо, около Белоградчик, може да ни препоръчате в коментарите за следващия път. Ели, моите сладурчета тук си говорят сладко-сладко. Сега мислим да отидем до Магурата на 25 км от тук, така че си заслужава. Така и така сме дошли до тук да посетим Магурата и после сигурно ще се прибираме. Гледайте каква тълпа от хора. Явно Магурата е желана дестинация. Не сбъркахме, че решихме да дойдем. Не знам дали го казах до тук. Ето това е книжката. Лили събира цял ден печати. Ще имам още един. Тръгнах да ви казвам, че не знам дали го казах вече, съвсем се обърках, но на Лилия роклята много ми харесва и на ревю много обичам цвети. Кажи, краката са ми от тениса. Тя гледай какъв мускул. Който играе с теб. Прави мускули. И на любовта маратонките. Снимам ги! Много ми харесват. На Лилия роклята. И на любовта маратонките. Да, моите са бляскавки. Саша, ти целия си хубав, айде. За моите маратонки. Твоите са много скучни. Толкова много хора за една пещера да чакат. Ама пещерата, вътре има вино. Затова вътре има хората, ти да не си мислиш, че отиват да... Ама ти сигурен ли си, че има вино? А ти ме фърляш по върбите. Здравейте на всички, добре дошли пред пещера Магура. Правите надолу. Айде вие първи да ми поставите. Толкова е на гъста козината, че дори да ги потопите в замръзнала вода, пак няма да има толкова студено, колко не е си. Юху! Много добре започна, господина. Грабна ми вниманието. На входа на пещерата. Чакай, къде си? Ето, усещаш ли вече как падна температурата? Има ли такава дума прохлада? Каква прохлада? Прохлада. Прохлада. Каква прохлада? Супер. Уау. На живо още по-величествено. Обаче, понеже камъните са много хлъзгави и сега слизаме по едни стълби и мисля да спра да снимам, за да не се прибия и все пак да си довърша влога. Така че спирам предаването. Дали ще го дигна това камък? Едва ли, ама, щом си е решила. Направо ръката ми е супер бяла. Няма почти кръв. Даже бяла и леко синя ми е по върха на пръстите. Направо... Хора, току-що излезнахме от пещерата. Такъв студ не съм брала скоро. Даже исках да ви разкажа някакви неща, обаче не съм сигурна дали мога да си
събера акъл от студ, носа ми потече, но аз съм си абсолютно виновна. Въобще не съобразих, че ще бъде толкова студено. В пещерата беше 4-5 градуса, отвънка в момента е 35, т.е. такава огромна температурна разлика, че тялото ми е в шок. Не си бях взела горна дреха, т.е. бях си с това рокле. Колката с гайда беше горе-долу около 40-50 минути. Пещерата много си заслужава да бъде видяна. Екскурзовода ни каза, че това е една от най-дългите и най-старите облагородени пещери в България. Сега гледам, че групата пак се събира и нещо пак ще ни разказват, но екскурзовода беше супер свеж. Което е важно, за да направи преживяването съвсем на друго ниво и да държи интереса. Просто при мен беше малко фактора с недоброто, недостатъчното по-скоро облекло и ми беше много студено. То като ти е много студено, малко изключваш тук мозъка. Но въпреки всичко ми беше много интересно. Имаме ли енергия да сложим край на влога? Даже не мисля ще да слагаме край. Имаме енергия, имаме вино, много специално от избата в пещера Магурата. Много препоръчано, специфично и нетрадиционно за нашия край на България, но не мога да му произнеса. Грюнер. Грюнер, да, което нали, не било бяло, не било и розе, било грюнер. Не знам, аз от алкохол не разбирам. Той и ти не пиеш. Това е за подарък. Няма да си кажем на здраве за край на влога, но можем да ви кажем като заключение, че деня ни беше изключително наситен, приключенски и на двете надмина очакванията ни. Нали така? И ще дойде пак. Да, пак ще дойде. Целувки и до другата седмица от нас. И аз благодаря, че бях част от твоя влог. Да, с изключително много. Вече имам над 100 последователя, което за мен си е много. За мен си е много. Ако ви е харесал влога... предвид, че още аз не съм те последвала. Ще станат 101. Да. Което ме подсеща да ви помоля да се абонирате за канала ми, ако се още не сте. Чао! Хайде!